Идеята Балкан, Черно море, 72 на 82 в зала Арена Ботевград. Присъствах лично на матча, като мога да кажа, че просто категорична доминация на отбора на Черно море. Разликата можеше да стане да е още повече, да е 20 точки, но просто резервните състезатели се включиха от двата отбора и оттам Балкан направиха някои точки. Накрая виждате четвъртата част само я взимат отбора на Ботевград. Иначе за тях по-изявени състезатели са Джерард Хамилтън с 12 точки, 9 борби, коефициент от 16. Иля Пищиков 11 точки, 3 борби, 2 асистенции, коефициента му е 15 на него. И Николай Грозев се е включил с 17 точки. Виждате обаче, че центърът Тайр Маршал не е възстановен, влява е само за 5 минути, а пък другата пробойна рана за отбора на Балкани, че Джерард Хамилтън, четвърти номер, мисля, че получи контузия. Не знам дали ще играе сега днескашния матч. Иначе за отбора на Черно море те са предвождани от поинтгарда Майкъл Скот. Страхотен матч, само 23 минути, 26 точки. Това е забележително. За 23 минути 26 точки. А въпросът е защо е играл само 23 минути, защото просто е натрупал фалове. Затова по принцип неговите минути са над 30. 23 минути, обаче 26 точки. Освен това има 6 борби, 5 асистенции, коефициент 28. Играчът на матча. Виждате, има 5 тройки. 5 от 6 стрелба за 3 точки за Майкъл Скот. Другите добри играчи на отбора на Варна са Джон Флорвия с 14 точки, 6 борби. Коефициент 22, добър матч за центъра на Варненци. 8 точки, 6 борби за Николай Стоянов на коефициент 17, доста ефективен матч с доста примерени стрелби. И Родни Първи се е включил добре от пейката с 15 точки. Родни Първи. Иначе като борби най-добрият борец за Варна е Шон Смит, 9 борби, 4 точки, само 2 асистенции, коефициент 11. Може и по-добре състезател с номер 7. Виждате сега Народни Първи си има доста пропуски, а пък Шон и той малко е стрелял топката. Иначе просто отбора на Балкан са с контузен Андрей Иванов, знаете, и контузен Георги Боянов, може да се справят по-добре с, може би е възвърнат ловече от контузията, който загряваше. Надяваме се да го видим скоро на паркета, може би днес, не знам. Следващия матч обаче се принасяме към Спартак Плевен, рилски спортист, и на него присъствах лично, беше много интересен. Виждате страхотно резултатен матч с много тройки, 102 на 99. И двата отбора стреляли 45% от тройката. Вървяла им стрелбата. Виждате, доста страхотно резултатен. 102 на 99, като NBA матч направо. Като NBA матч. И да почваме с домакините от рилски спортист. Добре се е включил Алан Арнет с 12 точки, 5 борби и 4 асистенти. Коефициент 16. Иначе други са двуцифрен Чавдар Костов с 3 тройки, 14 точки, 13 коефициент на полезно действие. Добър матч на Алекс Симеонов само за 20 минути, 18 точки, 4 борби, 2 асистенции, коефициент от 19. Това му е сигурно един от най-добрите матчове тази година. Суpreme хана много важни тройки в края, 15 точки за него, коефициента му е 11. И обичайния за подозряна Юрия Планинич, 17 точки, 6 борби, коефициент 22. За 27 минути отново поредния добър матч за хърватския център. Що се отнася за Спартак Плевен, Игор Кесар с 15 точки, коефициент 17, гардовете обаче много силни. Халуел 18 точки, 21 коефициент на полезно действие, 3 борби, 3 асистенции има също той. Деклан Брейс за 25 минути, 25 точки, 4 борби за него, коефициент 21. Поредния силен гард и за да приключим гардовото трио Кристиан Килинг, 18 точки, 7 борби, 5 асистенции, страхотен матч с коефициент 22. Виждате, и тримата гардове имат над 20 коефициент.
и поне по 18 точки всеки. Страхотно представяне. Поне виждате, то излиза, че чужденците са вкарвали по двуцифрен тип, обаче също има и Липичев с 10 точки. 4 борби, коефициент 9 за Симо Липичев. Играва 34 минути. Виждате Деклан Брейси, тройките, имаше една страхотна тройка от логото с средата. И виждате стрелбата на Тривион Халауел и той е доста ключови тройки. И Деклан, и също Кристиан Килинг, той има и мидрейнджове доста с 18 точки. Това беше като цяло за срещата. 45% и за двата отбора, доста close game. И ще се чуем в следващия епизод, където ще коментираме кръг втори от серията. До чуване. Чао, чао!